Здравейте, приятели! Ето това е акупресурното килимче. Мога да ви го покажа. Сега ще ви покажа как може да го използвате. Ще се направим рефлексотерапия. Слага се на твърда повърхност. Не на килим и на постелка. Така, започваме постепенно да стъпваме напред. Постепенно. И ако можем, стъпваме с цели стъпала. Може в началото, ако много ви боде, да се отмествате от него и отново да опитвате по-малко да стъпвате. Също така може отстрани да се опитвате постепенно с пеците, с пръстите и заставаме на него. Единия вариант е просто да стоим. Тези, които издържат много малко време, значи имат остра нужда от него. Така, не е нужно да влизам в подробности, но всички знаем, че върху стъпалата са проектирани органите и системите ни и чрез натиск от тези бодлички започва самоизцеление на тялото, защото има над 7000 точки по стъпалата. Така че то работи. Може другия вариант, който направим е ето така да маршируваме. Сега ще ви покажа аз какво правя, колко много начини нужда за ползване да има. Другия вариант е подскачане. Това е вече за по-смелите. Постепенно ще разберете, че може да издържите повече. В началото може да ви е малко по-трудно. Другото, което може да се прави е дори е йога. Ето, например, ще направя едно дърво на един крак. Въобще всички равновесни асани могат да се ползват на килимчето. Така ще е още по-ефективно. Също така може да се направи, например, овел. Везна и така нататък. Друга идея, която мога да ви дам е, това е вече по-интензивно, да вдигаме гири, например. Ето така. Друго, което може да се прави на него, е да клякаме. Въобще може да се измислят много неща. Най-важното обаче е да не го приберете в някой шкаф или под леглото и да го забравите. Ползвайте го. Нека да е на видно място. Аз съм си го сложила пред кухненското и сутрин, като си пия топлата вода, се стоя на него. Другото, което може да правите, е примерно да си четете книга, да си гледате в телефона нещо. Така че има варианти. Но само да ви препоръчам, че ако гледате телефон или книга, нека да я държите на височина на очите, за да не се напряга врата. И да се опитваме да стоим с изправена стойка върху килимчето. Следващото, което ще ви покажа е, може да се ползва и за врата. Ето, взимам си един фом ролер, или може да се използва възглавничка, но с фом ролера е по-твърдо и по-ефективно, да кажем. Лягам. И ето, просто е чудесно. Единият вариант е да си стоим. Може да си четем отново книга или да си правим упражнения. Давам ви идеи. Това, което аз правя. Защото аз мога да издържам доста дълго. Бих казала неограничено и за да не ми става скучно, съм си измислила разни неща. Вие също може да си измислите, да проявите творчество. Така, видяхте, че става за врата. Става също така и за гърба да се легне върху него. И е препоръчително наголо. А застъпването е направо задължително на босо, защото няма такъв ефект, ако сме облечени. Нали, аз сега няма как да се разсъблика пред вас, но е ясно. Много добре се чувства тялото. Другия вариант, който може да се направи, е за кръста. Ето така, слагаме го по-надолу, лягаме, като отново се опитваме да сме тук по-разсъблечени наголо. И
Краката ги свиваме, за да може лобалната част да легне плътно на килимчето. Има и друг вариант, който е по-интензивен, да дигнем краката. Така. Или дори така във въздуха да стоим. И още нещо ще ви покажа, което може да се прави, да се използва за дланите. Единият вариант е да сложим, като за начало е по-добре този вариант, да сложим така, да отпускаме по малко тежест върху ръцете и когато усещаме, че можем да издържим повече, може вече да повдигаме тялото и дори да направим планк, така че си е доста интензивно. Виждате колко много неща може да се направят с това чудесно килимче, което е една минимална инвестиция за здравето с максимални ефекти. Така че желая ви перфектно здраве! До скорошни срещи!